Как прави кончето, татко? Къде е балеринката, бе, татко? Балеринката там ли, татко? А маймунката къде е? Така. Там ли маймунката? Как прави маймунката, татко? А колата къде е, татко? Колата къде е? Я не ти си как ще направи колата. Така ли прави колата? А къде е, татко, зайчето? Къде е зайчето, татко? Весела, ще покажеш ли къде е зайчето? Айде покажи на татко къде е зайчето. Къде е зайчето? Там ли е зайчето? И то какво има, шапка? Няма ли шапка? Няма ли? Айде служи му шапка. Служи на зайчето една шапка. Да има шапка, да не му е студено, татко. Падна ли му шапката? Добре, татко. Кой друг е там, татко? Кой друг е там? Шапката ще му я сложиш ли? Не искаш да му я сложиш? Искаш да го сложиш по-надолу, че по-лесно да му стане шапката? Добре, татко. Айде само сложи шапка на зайчета, да не му е студено. Добре.